През зимните месеци самолетите се пръскат с флуид против обледеняване, като първата стъпка се нарича de-icing и нейната цел е да се премахне леда или снега от самолета. Втората стъпка се нарича anti-icing. Целта е да се предотврати отново обледеняване на самолета от, например, валящ сняг. Вискозитета на течността е такава, че по време на излитане с по-високата скорост тя постепенно се оттича от самолета. Лесно може да я познаете по оранжевия цвят. След това, по време на полет, самолетите си имат наборни апаратури против обледеняването във въздуха, които работят най-често с горещ въздух под налягане, взет от моторите. Причината да се отстранява лед или сняг е, че леда променя профила на кривата и с това намалява подемната им сила. Освен това, леда представлява допълнително тегло и може да заледи и блокира различните повърхности за управляване на самолета, като елерони, задкрилки, предкрилки.